един лъв и тигър. Едно се към 8 пъна и след една кола, Audi A6, се смена се каза, да, какво бе назад е, имаше пиян човек, Rambo 3 и го бъсъка. Ама да и бъде неговата, какво правихме ние? Нищо. И отидаха във Варна на стоп. Варна на автостоп, да купат канал София, тръбите. Три тръби сложиха, минаха 5 минути и тръбата гръмна. Па! О! Тигара отиди на автостоп до Варна. Да, да, да. Тигара? Тигара. Да. И какво стана? Купай канал. Не да купай канал, бе. Отиди на автостоп и каза тигара. Един тигър отишъл на автостоп до Варна. Да, да, еко. Еко, еко, еко. Еко.